Здравейте, почитатели на спорта. Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме по традиция с футболните вести и резултати от изиграните днес контролни срещи заради паузата в родния ни шампионат. Етър победи Ботев Врат с 4-2. Фитоша се наложи над Пирин Благоевград с 3-0. Септември София надигра ЦСКА 1948 с 1-0. Сега ви предлагаме да видите как Черноморе победи Черноморец Балчик с 3-1. Отборът на Черноморе победи Черноморец Балчик с 3-1 в контролна среща играна на стадион Тича във Варна. Моряците поведоха още в третата минута с първия гол в двубоя на Мегди Фенуш. Домакините удвоиха преднината си в 21-та, след като нападателят бе изведен в отлична позиция от Георги Божилов и не сгреши. През втората част, въпреки многобройните смени, Черноморе отново бе по-добрият отбор на терена и създаде доста интересни положения. В 84-та минута обаче преустъпен е в отбора на Черноморец Валентин Йосков при една от редките контратаки на гостите вкара гол, а крайното 3-1 оформи капитана Георги Илиев в 87-та минута. Проверката взе участие и дошлият на проби в Черноморе холандец Леандро, който обаче не впечатли с изявите си. Ето и коментара на старши треньор на варненци Илиян Илиев. Ами според това, което се тренира през седмица, така доста тренировка трябваше, както говорихме, че трябва да се позаредят батериите, ще се изигра нормално матча. Пак личеше, че е контрол, нямаше тая малко повече агресия в игра, но все пак са и доста момчета наши са там, познаваме. Така че е полезна проверка от към това да се запази ритъма на мачовете, тъй като другата събота играем, от тази гледна точка да. Можеше малко повече да сме по-агресивни в завършващата фаза и да сме по-точни. Виждате, че това, което нали, за Жоржиньо доста време нали, държахме до цял матч, излезе поне на 5-6 ситуации да вкара гол, не може. Не е добре, но пък като цяло сме доволни. Предстои гостуване на ЦСКА. Притеснява ли това, че много от националите ще се върнат изморени или не напълно така готови? Те наши не играят. Само Марти е играл, но притеснява ли, че няма този ритъм на първенство, но пък е добре за националния отбор да играят. Няма лошо. Тренера, опциите са на тренера. Хубаво, че са там. Знаем, че Ради и Макинджев са професионалисти. Няма да имаме проблеми следващата седмица, като се натоваря да се влезнат в ритъм. Ако се излезнали, по принцип. А за ЦСКА някакво думите излишно, по принцип, но сериозно. Ами ЦСКА няма нормално. В миналия сезон отидохме там, се изиграни лош матч и завършихме 0-0. Ще им да играем, за да може да знаем, че се подсилиха така доста всяка една линия. Има така доста настроение в играта, но пък и ние в последните 4 матча имаме един допуснат гол, което нали, трябва да го продължаваме, да го утвърждаваме, да сме сигурни, тъй като ние като почнем първенството, знаете, атакуващо искахме, нали, някой път трябва да премислим нещата и да играем по-разумно, както последния матч. Ако бяхме, примерно последния матч, създали 20 положения и завършили един на един, както се казва, точките са важни. Но ще опитваме да се да играем и да държим топката, но трябва да сме много внимателни в защита, тъй като имат атаката им е доста силна с влизането на новия център нападател и по фланговите имат хора, така че, но пък това е отборна игра, говоря за защита, така че сме опитани да сме компактни, да използваме проблемите им в защита, ако имат. Мирослав Енчев се справя доста добре на непривичен за него пост като десен крайен бранител, а пък Стефан Станчев вече е възстановен, така че смятате ли, че има сериозна конкуренция между двамата и в вашата глава има ли въпросително на кого да залагате от тук нататък? Не само Марти Костадинов, като е здрав, също е опция за десния или за левия фланг, особено за десния, но при него, имаме въпросителни винаги, когато имаш повече опции, но казвам и за Марти, него проблема, че трябва да навакса физически, той примерно тренира 10 дни, играе един матч, пропуска 15 заради контузия и се видя вчера в матча, че нали, последните минути му беше тежко. За Стефан трябва да наваксва, той няма го игровия ритъм. Миро, както казах, се справя последните матчи, но знаем, че силата му е като центрашник, тъй като от тази страна атакува, в атака му е проблем. Така и за последно беше изтеглен жребия за купата, отбора с Черноморец традиция в този турнир. Арда Кърджали? Ами аз го казах и на ваши колеги. Мисля, че ни се пада най-неприятен жребий от към това, че първо е дълго пътуването и отбора не е лош на Арда. Така че това е лошото двете комбинации. Ако беше по-близо и пак сериозен отбор, нямаше лош. Сега така се налага, виждате, в 6 дни да изиграем 3 мача и двете гостувания навън, което той, което е правил програмата, сигурно
география трябва да пише двойка. Но след като играем в сряда в Кърджали, ще се приберем минимум 3-4 часа. И в събота се ден и половина играем с Лудогорец. Но някой път пък тези неща, страничните, които са, ни се подлагат като или със сигурност и без умисъл, като препятствие се по-мобилизират отбора. След 2-годишно прекъсване вратаря Георги Кетанов отново облече фанелката на моряците. Чувствам се вкъщи и на мястото си като цяло. Имаш ли малко емоции това, като излезе тук с екипа на Черноморие? Е, това все пак контролен матч. Някаква специална емоция не се е имала, но съм щастлив, че съм обратно на терена. Как чувстваш ли си във форма, готов да помогнеш на отбора? Да, подготвен съм, физически съм подготвен. Може би игрово трябва да се върна малко така ритъма, но физически се чувствам много добре. Предстои матча с ЦСКА малко по-специален, като че ли точно първи може би и за теб? Е, не знам дали ще е първи. Това треньорите ще преценят, ще видим през седмицата. Иначе, с какви впечатления останал от ЦСКА от престоя ти като цялото? Ами, той престоя ми продължава, тъй като съм под найем, да. Тук. Но впечатленията са ми добри като цяло. Всичко беше нормално, просто търся вариант да играя. И тъй като не ме задоволява ситуацията там, да оставам извън групата и да бъда трети вратар. Наставникът на Левски Славиша Стоянович днес се срещна за първи път с феновете на сините и след това сподели своите впечатления от работата си до момента в клуба. Феновете на Левски ще могат да видят в игра за първи път поне две от четирите нови попълнения. Става дума за португалският защитник Нуно Реш и естонският халф Богдан Ващук. Под въпрос участието на Луис Нганьони, а все още е рано за дебют на нападателя Уан Виана, който подписа само преди два дни с клуба. Моя желята е била да се на две позиции. Моето желание беше да се подсилим на две позиции. Най-вече левия бек, защото там имаме само Горанов, както и на позицията на централен дефанзивен халф, а накрая получих 4 нови. Стоянович каза, че в момента групата на отбора е твърде голяма и със сигурност ще има освободени играчи. Кои ще бъдат те, ще се прецени едва след контролата. Имам много футболисти и превише. Имам много футболисти, даже в повече. Не обичам да работя на тренировка с такъв голям брой футболисти. Ще имам разговори с ръководството на клуба, за да освободим някои и да намалим бройката от 28. Аз лично много харесвам юношите и българските играчи. Исках да имам повече от тях в екипа си, но не се получи. Ще им дам шанс в контролата и след нея ще решаваме бъдещето им. В паузата за националните отбори Левски успя да направи мини подготовка, като в продължение на 3 дни играчите са тренирали дворазово и са били в лагерен режим. Новият наставник на сините пък използва времето да се срещне за първи път официално с фенове. Примили са ме яко добро. Феновете ме приеха много добре, но най-важното е какво се случва на терена. Ако там всичко е наред, феновете ще те обичат. В противен случай нещата са съвсем различни. За сега условията са добри. Феновете полека се завръщат на стадиона, но всичко зависи от резултатите. Освен че поговори с привържениците, Стоянович получи подаръци, като един от тях бе картина с лика на патрона на клуба Васил Левски. Ордените през 2004 година надежди на Черноморец, треньор Станислав Стоянов надиграха своите връстници у Спартак Плевен с 2-1 срещу втория кръг на елитната ни футболна група до 15 години и с играта си показаха, че ще играят основна роля в шампионата. Ордените през 2004 година надежди на Черноморе побриха с 2-1 своите връстници у Спартак Плевен срещу втория кръг на елитната ни футболна група до 15 години. Пред около стотина от най-верните си привърженици на стадион Корабостроител варанци започнаха ударно и още в 6-та минута поведоха в резултата. След центриране от ъглов удар, най-съобразделен се оказа Марин Петков и прати топката в мрежата. 10 минути по-късно по идентичен начин след меле в наказателното поле Сергий Кешкерян покачи на 2-0. Последваха пропуски на Николай Златев и Симеон Иванов, а и добри изяви имаше вратаря на гостите. Изненаващо в началото на второто полувреме племечани се върнаха в мача след неспасяем шут на капитана си под градата. Моряците продължиха да доминират, като пропиляха куп изгодни ситуации и пропуснаха да се поздравят с по-убедителен успех. За тайм-аут наставникът им Станислав Стоянов заяви, че е доволен от успеха, тъй като е усетил напрежение в момчетата при първото им домакинство в елита. Следващата неделя от 11 часа Черноморе гостува на Черноморец Бургас, а след това 8 момчета от има ще се присъединят към лагера на разширение на национален отбор в тази възраст на национална спортна база Спорт Палас.
Селекционерът на мъжкия национален отбор по волейбол Пламен Константинов днес обяви състава, в който страната ни ще участва на започващо утре световно първенство в този спорт, на което сме домакини заедно с Италия. Националите стартират също утре вечер от 20 часа и 30 минути срещу Финландия в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна. Един ден остана до старта на световното първенство по волейбол за мъже, на което България е съдомакин заедно с Италия. Часове преди началото му селекционерът Пламен Константинов официално обяви окончателната група от 14 играчи, като в нея няма изненади. Това са разпределителите – Георги Саганов и Добромир Димитров, посрещачи – Тодор Скримов, Валентин Братоев, Николай Пенчев, Розалин Пенчев, диагонали – Николай Учиков и Мирослав Градинаров. Центрове ще бъдат Виктор Йосифов, Николай Николов, Теодор Тодоров и Светослав Гоцев, а на позицията либеро ще са Теодор Салпаров и Петър Каркашев. В първата си среща България излиза срещу Финландия. Двубоят е утре от 20 часа и 30 минути в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна. Именно там лъвовете ще играят срещите си от първата фаза между 9 и 18 септември. Продължаваме на волейболна тема. Се стартирали е днес на специално изградените игрища във Варненския район на Спарухово силен турнир по плажен волейбол за мъже и жени, който се организира със съдействието на общината в морската столица. Първия по рода си у нас нощен турнир по плажен волейбол се проведе на изграденото специално игрище на плажната ивица във Варненския район на Спарухово. Специален гост на събитието, което бе организирано от общината в морската столица, бе бившия волейболен национал Евгений Иванов Пушката, а участие в събитието взеха 38 дуета. След това съботния ден стартира и на превара с 20 тандема при мъжете и 10 при жените с участието на отбори от цялата страна и гости от Турция и Русия. До полуфиналите, които ще се играят в неделя преди обяд, един срещу друг ще застанат при мъжете. Николай Колев, Любомир Стойков срещу Тунджай Хайдаров и Онур Кара и Николай Колев, Стефан Иванов срещу Георги Ботев, Борис Димов всички от Черно море. При жените също са ясни полуфиналните сблъсъци. Дуета Деница Генова, Ралица Колева излиза срещу Стефани Кьосева, Ева Петрова, а Габриела Иванова, Милица Костова срещат Елица Христова и Деси Чернева. За всички призори дирекция спорт към община Варна и спонсорите са осигурили специални купи и медали. С участието на състезателки от няколко континента днес на червените кортове на тенис клуб Суперспорт на Гран Хотел Варна стартира второто издание на силния международен турнир по тенис за жени Варна Open, който тази година е с награден фонд от 15 000 долара. На червените кортове на тенис клуб Суперспорт в Гран Хотел Варна днес стартираха квалификациите на второто издание на един от най-силните международни турнири по тенис за жени у нас – Варна Open. Напреварата е от календара на ITF и Българска федерация тенис и е с награден фонд от 15 000 долара. Заявки за участие има от няколко континента, като сред тенисистките са и най-добрите наши таланти. Ето какво заяви специално за тайма от главния съдия на турнира Веселина Донева. Много се радвам, че съм отново във Варна и че с помощта на община Варна и на дирекцията спорт и с помощта на господин Кристиан Димитров успяваме да осъществим за втори път този международен турнир. Тази година се отличава с това, че е много по-силен от миналата година. Това се дължи от известна степен за това, че турските турнири бяха канцелирани, но има много голямо участие от състезателки от над 30 страни и всички любители на спорта ще се радвам, ако дойдат да наблюдават мачовете тук в спортния комплекс Константин и Елена в Дружба. Тази година за 40 момичета участват в квалификацията за 8 места. Доста така разнородни от различни страни има. Имаме от Испания, Румъния, Русия, Сингапур, Сърбия, Турция, Украина и естествено българките са най-много и румънките, тъй като те са близо. А в основната схема също така ще имаме представителки на Норвегия, на Молдова, на Венецуела, на Русия, на Грузия, Унгария. В основната схема на 4 млади момичета са дадени wild карти. Перспективни млади момичета, тенисистки, това са Даниела Димитрова, Розалина Юсева, Беатрис Пасова от Варна и Симона Георгиева също от Варна, от домакинския клуб. Другите представителки наши, това са Диев Тимова, където ще играе основна схема и в момент, и също така Ани Вангелова, която играе квалификация.
Също така доста млади момичета днес се записаха, играят в общи линии, турнира върви добре, надявам се да има хубаво време. Така да кажем, кое е с най-преден ранкинг от участничките? Най-преден ранкинг в основна схема, 257 света, е Урике Ейкери от Норвегия. В квалификацията дойде с писана от турските, на най-добрите турски състезателки Айла Аксу, която е 420 в света. Така, за напреварата по двойки няколко думи? Ние основният турнир започваме в понеделник, тогава ще бъдат и до утре на обяд е записаната за двойки, така че все още и не знаем, но въобще ли не всичките момичета, които са дошли да играят турнира, ще играят предполагам и на двойки. Така че турнира ще започне в основната схема ще започне в понеделник до събота. Събота ще бъде финала, а в петък след обяд финала по двойки, както миналата година. Така, очаквате ли нивото вече да е надградено от миналата? Да. Тази година определено нивото е по-високо. Има много интересни мачове. Повечето състезатели, които играха на 25-хилядния турнир в София Алианс, дойдоха тук, така че схемата, две трети от схемата, основна схема на Алианс играе и във Варна и след това следващия турнир ще бъде в Добрич, така че много добро ниво и се надявам все пак нашите момичета да покажат също хубав тенис и да побеждават. Финалите на сингъл и двойки са на 15 септември, като от дирекция спорт към община Варна са осигурили специални купи за призьорите. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.